цвят ще го направи. Скикак. Това е много добре, така го искам. Гледай, точно като лого. Ама не, той изглежда като някакво... Да, бе, да. Като... Нещо, къде няма да разбирам. Искам, искам, да. Дай ме, дай ме, дай ме. Спокойно, бе, искам, искам. Малко наляво. По кое ще... А, стой. Дай сега. Напър... Скоро ще го позвижи. Така. С черния метал и дете на каньона. Давай, дай, върти. А, става с него, ако може. Ма това бързо ще стане, бе. За секунди. Стига, айде, пусни го. Да. Чао. Е, така, мъжка. Ай, скикав е кеф. Може да го оставиш вече. Никой няма да разбере кой. Защото той е написано отгоре да, надолу. Да, ако беше на така... така да, искам го, точно е така. И това ти си остава твоя знак. Да, го искам. Да, да, да. Ей, пешо понеделник, ти с народ си кат. Само злотен не беше. Беше кат путно, запутиш ли? Ако някакъв българин ще го разбере. Ба. Е, какво ба? Пеше, ми ние ли те заключим телефона вече? Не. Що? Но, ако си не е направил такова. Апдейт? Рестартира го.